Здравейте! В това видео ще ви покажа как да изтеглите студентската версия на ANSYS. За целта трябва да отворите браузър и в търсачката да потърсите ANSYS Student. След това трябва да отворите първия линк и когато скролнете надолу ще откриете ето този продукт ANSYS Student. Един клик върху него ни дава достъп до страницата, откъдето можем да го изтеглим. Кликаме веднъж върху този бутон и изтеглянето започва. Ако продължим с разглеждането на страницата, ще открием допълнителна информация за стъпките за инсталация, системни изисквания, ограничения при решаването на задачи, продължителност на лиценза, списък с включените продукти, достъп до предишни версии и допълнителни линкове към други продукти, които може да изтеглите и използвате напълно безплатно с цел обучение. Освен това, тук са добавени и някои линкове, които водят към ANSYS Innovation Space, а това е едно пространство, в което може да намерите най-разнообразни курсове за това как да направите даден тип симулация, как да си приготвите или обработите геометрията и изобщо как да се ориентирате в симулационната среда на ANSYS. Веднъж, щом изтеглите файла, ви препоръчвам да го преместите от папката с изтеглени файлове в отделна директория на диска, на който се намира операционната система. След като го разархивирате в тази директория, кликнете с десен бутон върху Setup и изберете Run as Administrator. Това ще осигури пълен достъп на инсталацията до директориите, в които ще се извърши инсталацията, и по този начин си подсигурявате едно безпроблемно инсталиране, което ще ви помогне по-нататък да използвате самия продукт. Ако все пак имате някакви въпроси относно какви операционни системи и какъв хардуер е подходящ за използване на ANSYS, винаги може да погледнете това, което е налично като инсталационни стъпки, страницата, от която изтеглихте пакета, и да се уверите, че вашата система отговаря на изискванията.